Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Петър Николов се интересува дали Ферари имат финансова възможност да участват в Формула 1 с втори отбор. Да кажем с Алфа Ромео или евентуално в близко сътрудничество с Хас. Може ли подобен проект да се осъществи? Това е една много интересна тема. Поначало участието на Алфа Ромео в Формула 1 е въпрос, който се разисква между другото на тези много дълги разговори, които се водят в момента. Между Серджо Маркьоне от една страна, Чейз Кери от друга страна, Рос Браун, които касаят изобщо бъдещето на Формула 1. Защото не е тайна за никого, че Маркьоне иска да възвърне стария блясък на Алфа Ромео. И има много възможности за това. Една от тези възможности е да брандира двигатели, които да са Ферари, примерно както в момента се доставят на Заубер стари двигатели Ферари, на някои от отборите да бъде доставен двигател Алфа Ромео. И най-екзотичната теория по въпроса е, че подобна връзка може да се направи с Макларан, което ще е много интересно, при положение, че Макларан произвеждат състезателни спортни автомобили за клиенти, за тимове и така нататък, също подобен тип продукти на Ферари. Що се отнася до създаването на цял нов отбор? Това също е опция, която може да се разгледа особено на фона на все по-така острите изказвания от страна на Red Bull, че те ще си изтеглят от спорта, ако политиката по отношение на двигателите не е в посоката, в която те желаят. Тоест по-евтини двигатели, по-малко технологични, по-изравнени да са силите в тази област. Ако има подобно развитие на нещата, отбора на Торо Росо, например, спокойно би могъл да има нови собственици. Но това значи Ферари да имат една нова, още по-силна позиция в организирането на спорта, в разпределението на парите. Като цяло в момента компанията Ферари, Фиат, всички техни спонсори, всички връзки, които са създадени между Shell, между отделните партньори, Филип Морис, които продължават да дават една голяма част от бюджета, би дала една опция за издръжката на още един отбор, но едва ли някой ще тръгне в такава посока, пак казвам, ако няма едно нова организация на спорта. Така че по-скоро Хас пък няма да се съгласят да тръгнат в една нова посока, при положение, че изградих отбора си с такива усилия, че резултатите, които постигат, са доста добри. Самия Джин Хас влезе във Формула 1, за да рекламира своите металорежещи машини, а не просто да бъде част от спорта или да има един тим, от който да печели. Той не печели почти нищо до момента от участието си във Формула 1. Напротив, продължава да инвестира, да налива пари. Това не е отбора му в Наска, който е окей, там нещата са балансирани като разходи, като приходи. Така че връзка Алфа Ромео Хас също е възможна, защото двигателите на Ферари, които сега са си Ферари в колите на Хас, могат също да станат Алфа Ромео и тогава ще е интересно. И ако пък по този начин се увеличат и финансовите потоци от Фиат, от групата Chrysler Group към Хас, това ще е също интересен вариант. Нека да не забравяме, че изобщо да се случи цялата сделка с Хас, примерно Маркьоне прие голяма част от новото оборудване в някои от предприятията на концерна да бъде доставен от Хас, металорежещите машини, които правят автомобилите. Така че тази тема ще търпи развитие и наистина е много-много интересна. Изобщо не бива да се учудим, ако скоро имаме изцяло екип на Алфа Ромео или Хас стане Алфа Ромео или има Макларан Алфа Ромео, да видим просто как ще се развият събитията. Благодаря за темата, ще сме отново заедно скоро.